Василе, с лице играй. Към Тило. Добре, имаш Василе. Айде, Грампи. Лево е! Водия! Би там, Чичи! Скоро бягай напред. Айде, Гец. Скора, Дуспа, скора. Чавдаров готов! Втора топка! Горе, Стиленко! Имаш навънка! Жоро! Дидо е сам, Жоро! Чичи покри топ. Дидо отвори! Гошо подсигурявай! Айде си! Едно, тръчка, Чавдаров мина! Марти прецени да е вземе. Сваля долу, имаш и Дидо. Сваля долу. Имаш и Мартини, зад отваряй сега. Ивайло, паса затваряй! Айде, Замия, Все да паднеш бързаш! Окей, да излез напред, Тервел, излез. Дуспа човек. Биеш! Буце, не го набутвай, само бавно работи! Нейтан, спокойно бе. Набутваш Стефанов там, той е двама човека, погледни, кой ти остава сам пак? Пак Тервел ти остава сам. Сложи ляв навънка. Браво, Тервел. Стефанов сложи ляв тука. Еди, като няма на кой завършиш удар, спокойно. Завърши си. Как? Зелено ли? Завърши си с удар, еди, дай назад. Само щитарима ти му я даваш. Жоро, движи. Обръщай. Спокойно. Байдане наляво. Еди да си намериш място. Дуспа да си намериш място. Браво, Нейтан. Играй напред, диагонала, гледай, Дидо. Байдане! Бутай напред, Тервел, Стефанов. Отбита, че не до човек пред теб. Добре. Браво, Нейтан. Добре ли си? Дилянко, излез нашия. Дилянко, влез в периода. Тео, давай! Тео, обаче трябва да излезеш от засадата след това. То се затваряш, Дуспа, завърши с удар. С удар те, Еди. Браво, Еди. Давай, Еди ти си. Браво, Дуспа, избягай настрани. Още имаш. Още Тео, Дуспа. Още с Дуспа, с Тео.
Събери Тервел. Дуспа с него си. Тео, давай! Тео, давай! Жоро да не те обръща. Дай, Жоро, давай! Браво, Жоро! Стефанов стига. Нямаше го това, че го нямаше. Тео, спри така. Да си готов да атакуваш, да си готов и да прибереш. Давай си го спирай, Сваля долу, сваля играй. Стефанов. Айде отвори. Дуспа зад него. Добре. Тео, отваряй, Тео. Откъде си дъщи, бе? Дуспа по-напред. Той човек е на Мартин. Марти, трябва да влезеш на дефанзива. Марти, трябва да бутнеш. Дуспа да излезе там ти да си хванеш човека. Иначе четвъртия е сам. Май да не влез зад Малинов, къде си отишъл там? Стига се с тази топка. Тя е горе да дойде, те ще чуят какво да я правят. Свали я долу и играй долу. Така спирай, Мартине, така спирай. Интерес към топката. Да не се обръща. Давай, играй. Взимай, Дидо, взимай. Свали я долу. Долу. Да върви. Добре, спокойно. Майда не ляво! Дуспа да си Маринов, сам. гърба! Еди да си сам. Майда не отивай! Василе, събирай към гост сега. Ще стига си влизал, стой тук. Той ще дойде. Отваряй настрани, Терве, отваряй. Качи горе. Предния Василене, Гошо идва. Марти диагонал, ако можеш, Дидо. Василене, отивай, Гошо идва, Калчо насам. Хайде, не бързо към стилю! Браво. Забутвай вече. Ами остави я, как през него да мине топката. Добре. Добре. Стоиш горе и отваряш широко, Дидо, тя ще мине топката, няма да събираш. Събираш като топката е в тях. Топката е в нас широко и напред и настрани. Гърба Тервел. Абе, Мартина, играй в защита, стига! Отваряй, Дидо, затваряй, ако е хване. Бързо отзад, бе! Дидо, Браво. втора. Айде там с лице, Дуспа с лице. Тервел и Стефанов. Единия го хваща, другия подсигурява, не да е сам. Стефанов, хвани 10 номер. Тервел, спри. Дай хубав удар, бе. Не искам да е сам. Хващай до Тервел, ще подсигури. Като дойде към Тервел, се сменете. Събирай, Тервел, събирай. Добре. Отваряй. Дидо на тъча. Тръги с нея. Дидо напред, виж колко пространство имаш. Пак него, спокойно. До нейта ни отвори. Чине до гърба! Ивайло, влез средата! Чичи, влез сега на сам. Горе издърпай това момченце. Бягай. Стилянко! Къде си влезал? Влез, Стилянко! Вайде, айде, бе! Марти Абе, имаш много да върви. спиш, бе! Марти имаш Дуспата, ти е свободен. Камера от всякъде, бе! Марти, от тук идва, Дуспата остава свободен. На другата страна да ходи. Елати, Еди дойде или Марти ела на крак да върви. Какво ще правим тук? Дуспа с Жоро сте ще дублирали. Добре, айде тръгвай сега. Тръгвай, остани назад. Давай пак и да върви. Давай да върви, Жоро. Давай на Тео и да върви. Обръщай я. Стефанов биеш, гледай топката. Айде, изкарай сега, изкарай, Стефанов. Жоро.
Жоро, я го питай как е. Поне. Не иска. Да става тогава. Айде, доспа. Жоро, иди към последния човек. Да върви Марти. Отваря Еди, да дръпне страни. Да върви до Еди. Имаш двойно преодолява, изчезвай. Добре. Стефанов, Тервел събери. Отивай, Тервел иди на човека, Стефанов да се подсигури. Еди, не трябва да е контра там, Еди, завърши с центриран или с удар, с каквото и да е. Да не е с контратака. С лице, Жоро. Иди до зад него. Стига толкова, Тервел, Алекс, стига толкова сте ги прибирали. Готови за втора. Дуспа готов за втора, Еди за втора. Жоро, давай. Жоро, продължавай. Пак превъртай! Бързо, Гошо! Айде, бутни сега, Тервел, бутни напред, Тервел, бутни. Ой, Гоше, едно десено, Гоше, гол ни вкараха. Айде, смело, Дуспа! Смело! Гоше, имаме с десен и с левия подаваме. Гърба, давай, Дидо бързо, 66-ти. Гоше, иска я. Добре, Еди, тръгвай, Дидо. Ето, Георги имаш. Браво. Жоро, избягай. Имаш Дуспата. Точно ти на място. Дуспа! Тия глупости! Само служи тялото пред него, защото е... Качи горе, Дуспа, качи горе, Мартин да е сам. Дуспа, ако ревеш, ще дойдеш при мен. Те всички си мислят, че някой от тези, който се граждан, това диско, а той дисциплин се за това диско. Нищо, събирай. Дуспа, давай назад. Дай, Жоро. Чердаров, чисто. Към Василения играй. Давай горе! Да не толкова повече. Навън, Тервел, навън. Давай, Василения тъче затвори. Тръгни, Влизай към Ганчо, Ганчев е там сега. Давай смело, Ивайло. Остров да мине. Давай до стара. Давай, тръгвай. Жоро, появи я, играй диагонал, стига и връщай. Горе, Тиляко. Браво. Да, към Дидо, Еди. Дани, не в една линия двамата, Дани. Ето Василен. Добре, Гоше бързо. Гърба, Тео, ти си. Смяна, чакай. Еди да мине десен, Чиляв. Еди, мини десен. Извинявай, можеш ли да го пръснеш? Напред, Алекс, напред играй смело. Стефанов събери. Затваряй втора, Тео. Добре, дигни главата. Събирай, Дидо. Тервел на позиция, бързо, Тервел, събирай. Дидо, тя няма как да я обърне там. Трябва да се береш назад. Като видиш, че вече тръгва, няма как. Добре, браво. Да върви. Марти трябва да се маха от там. Навън, давай към Дидо, давай дрибъл към Дидо и Дидо, трябва да се покажеш, Дидо. Айде, надигравай се, въди. Алекс, давай, добре. Втора, Тео, готов. Дидо, реагирай.
Дидо, дай самочувствие, надигравайте се един на един. Тига си е връщал само назад. Единият Тервел, хващай човек и да те подсигури. Еди зад него. Зад него. Тервел, ти се движиш с него. Да, добра е. С лице. Дидо, давай сега! Към Борко! Сваляме долу Стефанов. Жоро, след като тръгне на някоя страна, трябва да движиш и ти, не да стоиш и да гледаш. Ако идиш по-рано, ще я вземеш. Тервел близко, зад него да го виждаш. Зад него да го виждаш. Да, ще мине другия път. Айде, Марти! Горе, Каучо! Тука Борко! Айде, Гоше! Към тъча, Гаджи! Браво, Тео. Отзаде сам, Борко! Ей, Борко! Прибирай! Браво, Еди! Борко, бързо си стигай! Оце, викай там твоя! Жоро да си на пръсти, Жоро! Днес, Дани! Марти трябва да я обърне, Марти с поемането още! Браво, Диленко! Подай! Всеки иска 50 посвора. Тук време не ми е Отваряш, Джи да отвори. Аре, Борко! Чавдаров! Браво, Марти! Отваряш. Излез, Диленко, айде! Борко, дай напред, бе, Борко, бе, ключи се разходи, бе! Браво! Защо? Събирай сега, събирай, излизай! Давай, Гачев, покри го! Ти го викаш, покри го, той излиза! Калчо, ти! Давай там, давай! Те остава играй! Алекс, взеш човека в средата! Еди човека, 11 е твоя! Джоро, отивай! Браво. Още на кой? 1-2. Така. Тука, Дани! Имаше Иванов. Браво. Дай. Събирай, Дидо, връща назад. Оттъча, бе, Борко! Подай му потъча, за да стане. Тео, играеш се една губим. Стефанов, отиди на човека. Би, Жоро! Айде, набирай, бе! Смяна! Смяна! Нейтан, Дидо, Еди, Жоро. седмица почват футболисти, почват да се влизат. Има по-често по-голямо. Ивайло, там трудно ще стигне. Гаджев напред, тъча Малинов! Малинов, ти искам позицията бързо. Борко, тука гледаш, тука Борко. Юпе, качай още, давай напред. Борко, затваряй се, да се лутай. Тръгвай навън към Наско, двама на един сте. Тръгвай към Наско. Айде, имаш коридори, идеална е. Къде ги отваряш, бе? По-бързо към Георги, Борко! Добре, Гоче. Събирай, Тервел, събирай. Ето е. Браво. Дай на друга страна, пред Юпе. Стан движи. Иди, Кашичка! Браво, Марти. Добре, Марти, добре, играй. Говорете си. Браво, Тео. Бил е съдия, да. Да върви. Тервел и Стефанов. Имаме човек. Стефанов, хващай го.
Каучо! Излизаме! Венци, спокойно, свали си я долу и играй. Стой събран! Малинов вътре да няма игра! Вътре гърба човек! Там! Ставай, Тео! Тервел, събери навътре. Остани, Марти! Марти, остани! Стефанов, обръща една топка. Когато отиде да вземеш, трябва да дойде на другата страна. Тервел, идваш към него. Стефанов, идва леко насам. Дюмпе, човекът ти бяга, Дюмпе! Да е топа повече, Тервел, играй на второ. На второ, Тервел, ще влиза и играй. Билянко събира и за Каучо. Билянко. Почне да сваля врата. Капитан Борко. Алекс, прибирай. Борко успя да възгледа, да. Борко нещо не чака става. Парей, Дюмпе, още настрани, Дюмпе! Тервел, събери! Стефанов! Събирай назад! Назад, Тервел! Тервел зад човека ви зад гърба! Да върви! Още! Марти, още далеч се за удар! Дай Насе, давай! А Дюмпе, човекът ти е зад гърба! Топка бързо! Айде, разберете се! Василен, тръгваме! Лошо! Дюмпе, човекът ти е зад гърба в защита! Не може да е зад тебе! Може да питаш оператора? Стига толкова, Стефанов, Тервел, стига. Там той е пред топ. Даже преди малко щяха да направят това. Тервел, Шания за Мартин. Стефанов, Дарек, подсигуриш Тервел. Ана там към седми. Ела към седми. Качка, обръщайте се! Ивайло спаса! Има още малко. Давай нагоре, давай. Кашичка предния. Гошо, качвай. Айде, Кашичка! Добър. Дюмпе, ма трябва да дръпнеш напред. Тервел, бутър, Тервел, излизай! До края, Стефанов! Дай стан! Добре! Вали му вътре! Връщай, Василен! Браво, Алекс! Айде, Стилянко! Бързо защита! Да върви, Тео, да върви! Още към нас, кой към Тервел. Пред него му я дай сам. Тервел, остани. Добре, давай се стопком сега, решавай, някой трябва да те бие. Виж кой дойде. Напред, бе, Стан. Не там, гледай Чавдаров. Не там. Стан, играй напред. Тервел, някой ще дойде те бие. Знаеш ли кой човек да те бие? На Мартин човек. Щом на Мартин човек да те бие, ще играй с него. Като дойде на нас човека, те бие, ще играй с нас. Завършвай! Дай, Василе, дай, би! Да, навън към Тервел, Дойде към минава напред! Готов! Кашичка сам! Ивайло! Кашичка, стига им я връщай, бе! Трета топка им връщаш! Трета дават ти им я връщаш! Ей! Мания! Комисия, бе! Закуца елементарно, бе!
Алекс, много е бавно, няма кой те остави там да се обръщаш, да върви. Айде да върви, оцели се. Отваряй на се. Стефанов, събери с човек. Да. Добре, добре, Алекс, добре. Тервел, не искам да стои свободен. Тервел, хващай човек, Стефанов тъпът. Тервел, ти си с него. Тервел, това не е с него. Тервел. Ай, връщай се с него. Тервел, събери, че Стефанов е 1-1. Събери, Венци ви вика. Стефанов, събери. Айде, накуни сега да искаш. Алекс изпълнява Иванов. Алекс Иванов изпълнява. До безкрай не мога да бия. Не знам колко е... Свърши времето, преминаха даже времето. Тервел, зад него си. Те биха един корнер, имаше 15 секунди. После ги оставих да се... Ама отиват... Изкарват пак корнер и свират. Ма, искат да бият този един корнер.